внимание! И здравейте, хора! Аз съм Слян 600 и днеска ще направя реклама на канала на Дани Дапура. Той е един мой много добър приятел и има 21 абоната. Аз мисля, че не заслужава само 21 абоната, заслужава много повече, защото той снима хубави клипове, които ни лагват и прави допълнителни снимки за клипчетата. Ето, както виждате, снимаме с мене, снимаме на Skywars, на Build Battle, снимаме на едно в едно Колхи, качва интрота, аутрата, как да правиш серии, снимаме на Покемон също, качва в неговия кракнат сървър на 1.7.10. Той е снимал, где да знам колко, 20 и нещо клипа майче бях. Не знам. Но, например, да пуснем ето този. Той е с мен. Здравейте, хора, аз съм Дани. Микрофона му е хубав, само че аз се чувам много гадно в клипа, не знам защо. Добър е на PvP, такива неща. Така, ето си Ето не неща. му лагва. Той е доста добър ютубър. Мисля, че заслужава много повече от тези 21 абоната. Искам просто да натиснете абониране, ето тук, ето например, абониране, включване и да харесвате неговите клипове и да коментирате, защото мисля, че той времето ще стане много по-добър ютубър. И аз бях Слян 600 и чао!